Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал. Това е третото ни видео, в което ще разгледаме и какво послание носят съответно късметлийските хартиени карти. Ако все още не знаете за какво става въпрос, изгледайте въведението за играта и елате отново, за да получите вашето послание. Взимаме отгоре и отдолу на дека. Нека да видим сега. О, мили мои! Тук енергията е много, много пагубна. Това, което виждаме е, че става въпрос за наистина много неприятна ситуация, енергия на разочарование след много дълго време. Например, ако вие питате за някаква ситуация, която дали ще е печеливша за вас, дали да го направите, дали да не го направите, това, което имаме, че колкото и усилия да положите, още от тук нататък или колкото и усилия да сте полагали, тези усилия просто няма да поженете успех с тях. Имаме Five of Swords и директно след това Ten of Swords, което означава голямо разочарование и предателство. Ако става въпрос в любовта, става въпрос за изневяра, за любовен триъгълник, за много болка, ако става въпрос в работата, нелоялна конкуренция и така да се отнесат с вас неблагоприятно и наистина да ви подведат. Предупредени сте, дай Боже ситуацията да я зародиш и да може да предотвратите това нещо, но ако вече е в разгара си, знаете, че по-скоро се оттеглете от това, защото това е ситуация, в която няма да може да имате победа. Няма значение дали е в любовта или дали е в работа или нещо друго, просто обречена кауза. Това е посланието за вас, които избрахте хартийните късметлийски карти. По принцип те винаги носят много правилни послания и аз изключително много ги уважавам. Така че вслушайте се в тяхното послание, много силна енергия имат тези карти. Пожелавам ви успех, мили мой, каквото и да решите. Останете и с другите ни видеа, намислете си въпроси и очаквайте активацията им. Блест лав!